да е зимен изпит, който всеки ще учи, който иска. Вчера се обсъждаше, наистина е само идея и то в много сурови. Така че, което кажа за мен, приемайте като крайност, като решение и че от тая година така ще кандидатстват децата. Да успокоиме системата най-напред, че не може да се правят реформи такива много бързи. В смисъл такъв се говори възможностите на студентите да избират университета, в който ще учат и професионалното направление, което ще учат съответно факултет. Какво имаме предвид? Това, че, например, той е обвързано с държавната нужда. Например, държавата има нужда съвсем, съвсем казвам, от 10 000 студенти. Да реши това, че по икономика може да се кандидатства с най-добра, може да се кандидатства с математика, а може някой университет да вземе да реши, че матурата по математика му е достатъчна за приема. В такъв случай се обсъжда едно национален консенсус между всички факултети, 26 и 22 на броя в страната, така че всички кандидат студенти да положат само изпит по математика или матурата им да се признае за този кандидат студентски изпит по математика. Тогава се дава свобода на студентите да изберат в кой факултет по икономика те искат да учат. Било в ССС или в АСТ. Тоест за една специалност има един изпит, който да е... Категорично, ако кажем за медицина, нека да... Той сега са почти еднакви критериите по биология и по химия. Това ще улесни в известна степен кандидат студентите за това да се предлага. Знаете сега специално медицина в Плевен, във Варна, във Варна от София в Стара Загора. Когато изпита имаме, ще бъде по-лесно за кандидат студентите и ще бъдат предлагани. Има някои университети, които софийските, това ще се казва категорично. Аз това казвам, ректорите казаха, че това е една добра система, но все пак всеки университет е автономен. Затова не искам да гарантирам, че тази система ще влезе. Това беше просто едно предложение. Но е много важно наистина да вържем финансирането, нещо за което трябва да се мисли. Финансирането на университетите с качество. Изключително за мен е важно. Не може да е само на брой студенти, както и държавата да не финансира всеки, който каквото иска да учи, тя финансира стратегическите за държавата направления професии. Разбира се, вратите са отворени за всички, които искат да учат, но тогава те трябва сами да си платят образованието. Мисля, че ще ми кажете, че това не е социално, защото който може само дори, ако не влезе държавна поръчка, студентското кредитиране дава възможност без значение на социалния статус на студента да бъде изтеглен кредит и съответно таксите да бъдат възстановени, платени от студентите към съответния университет. Така че ние не изключваме платеното обучение. Когато направих една справка, след завършване при студентско кредитиране, това, което се удържа на студента е между 50 и 100 лева месечно. Защо преминаваме отново към държавната поръчка? Преди години ми убеждаваха, че е много по-добре да има отворен прием. Колеги, последен въпрос, бързо да за втора среща. Казах, че това е само едно предложение, в смисъл такъв, така можем да стимулираме именно тези професии, които са значими за държавата. Това не означава, че други факултети или който иска да учи няма да учи. Напротив, както обясних, той ще учи. Това не е този вид държавна поръчка, който беше преди.